Уважаеми господин Председател, дами и господа народни представители, господин Вълчев, аз се съгласявам с казаното от вас, но вие спестихте според мен нещо, което искам да припомна, респективно както на вас, така и на залата. Първо, комисията, дали има необходимост от нея, естествено, че има необходимост, мисля, че това не подлежи на съмнение. Второ, нека и зрителите да чуят, че тази комисия се занимава с всякакви случаи, а дискриминацията се дели на пряка и непряка. И това нещо някой трябва да го прецени каква е дискриминацията. Комисията има правомощия. Комисията има правомощия дори и да събира доказателства, да плаща пътни на свидетели, разноски и така нататък. Но аз ви давам един пример, който смятам, че е важен, защото комисия по дискриминация от самото заглавие много от нас може тук да се изкажат и да дадат своите мотиви, но аз ще ви обърна внимание, например, че има случаи на дискриминация, тук съм се извадил, в областта на трудовите правоотношения. Например, неравно заплащане, случай на отказ на индексиране на месечно възнаграждение на служителка, върнала се от отпуск по майчинство. Имаме и дискриминация в областта на недостъпна за хора с увреждане архитектурна среда. И това занимава комисията с тези случаи. Дали има необходимост от нея, нека и всички колеги тук да преценят. Мисля, че въпросът е излишен. Но това е сериозен мотив, който даже не бива да си помислиме в посока да се закрива комисия. И просто толкова много и различни случаи има, тази комисия не само върши своята работа, даже мисля тук, ако има представител, нека да каже и колко са случаите, какъв е техния характер и вие ще добиете представа всъщност реално, че тази комисия работи. Това пропуснахте да кажете, господин Вълчев. Иначе съм съгласен с вас. Благодаря.